Професори, доценти и научни работници присъстваха на кръглата маса в Тракийски университет, на която с подробна презентация бяха обяснени промените в българското и европейското на законодателство, които ще дадат възможност чрез програмата за развитие на селските райони да бъдат финансирани научни екипи и звена. Най-сигурната възможност е аграрните университети да бъдат включени като консултанти по отделните мерки на програмата. Първата е за земеделски и горски стопани, консултантски услуги, а втората операция за малки земеделски стопани. Тъй като в програмата за развитие на селските райони, съгласно регламента, който ни даде тая възможност, ние сме предвидили, имаме така наречената тематична подпрограма за малките стопанства. По тази тематична подпрограма кандидатстват малки стопанства съгласно дефиницията за малки стопанства, която сме определили. Това са земеделски стопанства, които имат стандартен производствен обем между 2000 и 7999 евро, т.е. до 8000 евро. На кръглата маса стана ясно още, че за да се подпомогне подаването на проекти по мярка 6.1 за млади фермери при първия прием на документи, Националната служба за съвети в земеделието ще консултира безплатно. Важен акцент за научните звена е промяната в закона за земеделските производители, в които според европейското изискване е записано, че всяка страна трябва да има система за съвети в земеделието. В България това ще бъде Националната служба за съвети в земеделието, заедно с аграрните университети и научните селско-стопански институти. Това дава още една възможност аграрната наука да бъде финансирана през новия програмен период.